Господин Ръкаджийски, вие сте Application Service Leader в DXC Technology България и сте част от компанията повече от 13 години. Бихте ли ни разказали за кариерния си път и как достигнахте до тази позиция? Здравейте. Накратко, аз съм завършил информатика в Софийския университет, като с програмиране съм се занимавал от ученически години. И след това в моето професионално развитие съм извървял пътя, може би пълния път до текущата ми позиция от младши програмист, преминавайки през старши програмист, архитект, ръководил съм проекти, след това по-голям екип за множество клиенти. И докато се стигне да ръководя екип, глобална компания, който предоставя пълен набор от услуги, свързани с клиентски апликации, разработка и поддръжка. Това включва роли на програмисти, тестери, бизнес аналисти, DevOps инженери, администратори на апликации, проектни менеджери, Scrum мастери и много други, да не забравя някои от тях. И в текущата си работа аз съм благодарен на възможността, която глобална компания като DXC ме предоставя да имам неограничен почти достъп до участие в различни видове проекти, технологии, индустрии и подходи за управление. Това дава разлика спрямо една малка фирма, която е фокусирана върху едно решение, малка клиентска база, дори тя да бъде, нали, високо технологична. Проектите, които работим в нашия отдел, са разнообразни, рядко се повтарят като технологии. Постоянно в тях се гони технологично обновление. Ние работим с повечето от широко използваните технологии, фреймворки в Java, .NET. Разработваме сървърни апликации, облачни апликации, мобилни и много други. Нашите клиенти са глобални лидери в техните бизнес области, в това число банкиране, застраховане, здравеопазване, транспорт, автомобилни производители, машиностроени като цяло и много други. Химическа промишленост. Какви са задълженията и отговорностите на Application Service Leader? Какви предизвикателства изникват пред професията ви? И отговорностите и задълженията включват фокус към на първо място екипа, без да забравяме естествено отговорността да се предоставя висок стандарт и качество на услугите към нашите клиенти. Това е нещо, което е неизменно. И естествено, от гледна точка на компанията, ние трябва да постигаме нашите цели оптимално. Дългосрочно и с необходимото качество и срок. Предизвикателствата са много. Може би едно от най-важните е да се изгради мотивиран екип, който да поддържа висок професионализъм и да се развива в течение на постоянно променяща се технология. Тъй като не е тайна, че в нашата област промяната се развива доста бързо. За да бъде един лидер успешен, какви качества трябва да притежава? Какви са привилегиите му и какво не може да се позволи? Успеха на менеджера се измерва спрямо успеха на цялата организация, която той ръководи. Той не би могъл да си позволи да не защити нуждите на екипа си. Но заедно с това трябва и да изисква високо качество на работа. Това са главните неща. Те имат много детайли, но това обославя успеха или неуспеха на даден ръководител в неговата организация. За мен. А каква е ролята на лидера за мотивацията на екипа? Какви методи използвате? Има ли печеливша стратегия? Ролята на лидера за мотивацията на екипа е ключова, тъй като самия екип трябва да чувства насока. Когато екипа вижда, че е в една организация, която постоянно изисква, следи за персоналното развитие на всеки от, колектива, това дава разлика. Спрямо една организация, която е по принцип анонимна,
с по-малко комуникация в екипите и така нататък. Обратна връзка към членовете на екипа и абсолютно толериране на задаването на въпроси, изискването на информация и по принцип изискването от менеджмента, на персонала. Има ли разлика в подхода в краткосрочен и дългосрочен аспект? Разбира се. Някои решения са успешни за кратък период, други изглеждат непечеливши, както и те изглеждат непечеливши, но с течението на времето водят до успех. Като пример мога да дам подмладяването на екипа като процес. От гледна точка на текущите нужди, това изглежда като загуба на експертиза, но в дългосрочен план няма нищо по-градивно от енергията на младите специалисти, които са получили правилно обучение. Те са мотора на всяка организация. Както и друг пример е технологичното обновление в даден проект, апликация или модул. На пръв поглед понякога такива решения не се струва, че не дават желания резултат и не се изплащат краткосрочно, но в дългосрочен аспект това е наистина правилно решение. Всеки начин да продължим жизнения цикъл на една апликация, продукт или каквото е да е в информационните технологии като обектен код, се изплаща с времето. А каква е ролята на компанията за мотивиране на екипите? Каква е вашата рецепта за успешна комбинация на корпоративния бранд и личните лидерски умения? Корпоративният бранд е нещо много важно. Екипите биват мотивирани от това, което компанията върши като стратегия. Те се стремят да го прилагат в ежедневните си дейности. И подходът наистина би трябвало да бъде цялостен в комуникацията към членовете на екипа за тези стратегии и за тази настройка на самата компания. Мисля, че един успешен бранд води много по-добре, отколкото който и да е реактивен менеджмент. Колкото и силно да сме ние в работата с хората, все пак хората имат нужда от идеал, който им дава. Глобалните компании имат това предимство. Те имат доста по-голям и изграден идеал за това, което постигат. Глобални цели с глобални средства, не на последно място етика, която е приложена в глобален аспект, подход към човека, към членовете на екипа, начин на управление на ресурсите и много други. Според вас, каква е тайната на успешният екип? Как подбирате членовете на екипа? Кои са качествата, които търсите и на които залагате като приоритет? За мен успешен е екип, който е мотивиран на първо място, фокусиран към нуждите на клиента си и който наистина търси постоянно развитие и нови хоризонти. В един екип има много типове характери, които ние като хора внасяме с нашата персоналност. А и да съм честен, мотивацията на този вид млади специалисти е огромна. И те постигат след това завидни успехи. И те биват оценявани от наши клиенти и от като цяло на глобално ниво. Ние търсим капацитет. Все пак човека да има някаква степен в своето висше образование, нали, започнато. Не е заложително да е завършено. Правим интервю с човека, така че той трябва да има капацитет да се развие по време на тази тренировка. Давам пример с програмистите. Те трябва да могат да разберат структурите от данни, алгоритмите, с които ще работят, груба архитектура на една апликация, след това средствата, с които ще програмират, прави се малко практика, типичен проект, включват се тестери, бизнес-аналисти, Scrum Master, който ги ръководи. Дава се обратна връзка, кой какви пропуски има,
кой къде е добре. И до края на програмата повечето от хората, които се захванат в този смисъл с нея, успяват. Но това е нещо, което ние виждаме жизнената сила на нашата организация. Включването на младши специалисти. Това води до висока мотивация на текущия персонал. Винаги има строги професионалисти в своята област, екипни играчи, хора, постоянно търсещи промяна, подобрение, организатори, дори хора, които мотивират останалите около тях. Има хора тип учители, които им харесва да обучават техните колеги. И по този начин моя приоритет е да изградим една палитра от съответно тези роли в целия екип. Един екип, за да бъде успешен, не би следвало да се държа само строги професионалисти. Както и той не може да е изграден само от екипни играчи, без да има строгите професионалисти. Така че винаги има една бленда, която трябва да се достигне. В тази връзка, вие участвате ли в интервюта с кандидати? Да, понякога участвам в интервюта с кандидати. В миналото много повече, сега не чак. Изисква един нюх по време на интервютата, за да може да се оцени кой ще се развие добре. Технологичният екип, той е наясно какъв профил интервюира, дава на хората даден множество от въпроси, но е гъвкав, така че да развие заедно с човека индивидуален подход, да се намери как човека мисли по-скоро, отколкото какво той знае в момента. Според вас, трябва ли да има профилиране в разнообразието от технологии? Какви са плюсовете и минусите? Разбира се, че трябва да има профилиране. Нашата индустрия е бързо развиваща се и с голям брой технологични решения. От човешка гледна точка, също така и различните хора имат различни интереси и афинитет в доста от дейностите на професията. Някои от тях се отдават по-лесно на някои хора, други не са чак толкова интересни, като пък съответно други дейности се отдават много по-добре на другите. Но все пак трябва да се внимава с това профилиране, да ни доведе до застой. Защото с развитието на технологията, с която се профилираме, има риск тя да остарее. Ние да нямаме хоризонт към други технологии. Това важи както и за професионалистите в екипите, така и за компаниите, т.е. които имат апликации и софтуерни продукти. Добре е да сме профилирани до някаква гледна точка някъде, но винаги има риск тази технология да излезе от колелото на индустрията. Какъв е успешният подход за прилагане на иновации на глобално ниво? Това е много, всъщност много труден въпрос. Успешният подход за мен е да се развиваме заедно с клиентските нужди. Като винаги имаме във всеки от нашите проекти, търсим иновацията в тях и се стремим да я генерализираме. И естествено трябва да се учим от другите. Ние в DXC имаме все пак предимството, че като особено за application бизнеса, като сервизен бизнес, палитрата от клиенти е огромна. Индустриите са огромни, проектите свършват, започват други. По този начин, така или иначе, технологиите се обновяват, с които работим. Но това не значи, че ние във всеки един от нашите проекти не търсим развитие. Учим се от глобалните лидери в компанията, които предоставят информация и насоки за технологичното развитие, което следва в индустрията. И така. Как успявате да поддържате ниво при постоянно развиващите се технологии? Взимате ли участие в обучения, семинари, конференции? Ние сме изградили с течение на времето обучението като нещо, което е интегрирана част от ежедневието на хората. Ние имаме програма за обучение, която е фокусирана заедно с младшите специалисти, така и към
вече има доказали се специалисти с опит, така че те да получат достъп и поглед към нови технологии и да развият дълбока експертиза в тях. Така че по-скоро вътрешният тренинг е това, което ние правим добре. В семинари и конференции, естествено, че участваме, но сме заложили най-вече на самообучението в добрите глобални практики. Пак повтарям, ние като корпорация имаме голямо предимство от широк аспект на материали, но в едно с това самите хора имат наистина афинитет към развитие и усвояване на нови знания. Можете ли да препоръчате книги, подкастове или платформи за обучение на аудиторията на DXTyler, които да прочитат? Мога да препоръчам обучението, което DX се предлага на колегите ни. Академията, която развиваме в DXC, сега последно време сме фокусирали върху младши програмисти, тестери, DevOps инженери и доста други, но ние даваме възможност на такива хора да стартират в компанията, да получат едно фокусирано обучение от около 2-3 месеца и след това да започнат по проекти като младши персонал. Ние ги интервюираме, наймаме ги като младши програмисти и им даваме това начално обучение. Първата година е, така да се каже, атестационна година. Те биват атестирани след завършването на началния курс от 2-3 месеца. След това доушлайфът някои умения или започват веднага проект. Ние следим заедно с проектните екипи как те се развиват. И на края на годината човека получава една атестация как се развива. Съответно, фокус към неговия кариерен път за в бъдеще и след това той е един нормален служител. При опитните професионалисти е нещо друго. Там търсим наистина високо ниво. Като имаме семинар на вътрешна програма, те да се развиват уменията, да си предават знания един друг. Външни сертификации, вътрешни също. Работим от... Систематизирахме подхода от близо една година. Тази академия ние правим на всеки 3 месеца. До момента 95% от хората, които са преминали през нея, са я преминали успешно и са започнали работа по наши проекти. Това мисля, че е една добра атестация за качеството. Тези, които са наети, те са се развили добре. И ние сме им намерили работа. И за финал, какво бихте посъветвали софтуерните разработчици, които биха искали някой ден да бъдат на вашето ниво като лидери? Да следват своя собствен път на развитие, да бъдат хора с положителен характер в работата си и да имат положително отношение към другите. Това винаги при мен е давало резултат. Да се учат от по-добрите в екипите, с които работят. И наистина трябва да имат и късмет. Да имат достъп с добри технологии, колеги, ментори. Много ви благодарим за това интервю, господин Ракачийски. Сигурен съм, че нашите зрители ще могат да се получат от вашия опит, за да успеят и те в техния личен професионален план да израснат и да достигнат едно ниво, подобно на вашето. И аз благодаря за възможността да направим това интервю и, разбира се, съм отворен за бъдещи инициативи.